Здравейте хора! Днес съм тук за първото ми Back to School видео, за което съм супер радостен. И първото ми видео е Giga Collab. Много хубави влогъри, които ще изредя след малко. Всичките влогъри ще ги има в описанието. Влогърите, които участват в този giveaway са именно Ивка Дачева, Йоана Петрова, Стиляна, Виктория, Яна Смайл, Дарина Метанова, Боряна Андреева и Любо Рангелов. Моето клипче ще бъде на тема как да си направим bullet journal или с други думи как да си направим дневник за организиране на задачите ни, не само училищни, а и от живота задачи. В него обяснявам как да организираме деня си, домашните си, ваканциите си и така нататък. Така че предлагам да започваме. Bullet Journal е система за организиране на задачите ви, като например таци за контролни, домашни, пътувания или всичко, от което имате нужда. Този вид джърналинг ви дава възможност да го нагаждате според нуждите си, независимо какви са те. В описанието ще намерите няколко ютубъри, които се занимават с Bullet Journaling, също така и полезни клипчета относно това. Може да започнете Bullet Journal само с тетрадка и химикал. Всичко зависи от вашите нужди. Аз лично обожавам да рисувам и затова използвам повече от тетрадка и химикал. Ако не може да рисувате, не се притесняйте, винаги може да използвате стикери. Материалите, които аз ползвам са Muji тетрадка на точки, Dotted, Muji гел химикалки 0.5 и 0.38, Brush Pen, което е за калиграфия, ето така изглежда самата четка, Tombow Fudenosuke с меката четка, Faber Castell Pit Artist Pens, комплекта са 4-те, Zebra Mildliner с трите комплекта, всичките цветове. Те са хайлайтери, Unipropus хайлайтери и Tombow Dual Brush Tip Pens, които също са за калиграфия, но са цветни. Следващата стъпка е вдъхновение. При мен това беше най-важната част. Важно е да намерите вдъхновение и идеи от YouTube, Instagram, Tumblr, откъдето се сетите. Не се страхувайте да експериментирате, докато откриете стила си. На мен ми отне около месец и повече дори да открия стила, който работи най-добре за мен. Спредовете, които работят най-добре за мен, как да подредя, така че да ми е удобно да ги използвам. Ако се страхувате да наоплескате всичко, просто си вземете тетрадката с спирала и късайте на воля, защото това при мен помогна най-много. Също така добра идея е да направите експеримент с някоя тетрадка, която не ви харесва особено много, преди да започнете главния си bullet journal. Първото нещо важно за започване на bullet journal е да си имате ключ. Нещата в ключа съдържат задача, приключено, прехвърлено, събитие, среща, бележка. Има готови ключове, но винаги може да си измислите свой. Друг вариант е да използвате цветови код за всеки различен ключ. Следващата стъпка е да създадем годишен календар, т.е. да оставим около 4 страници, на всяка страница по 3 месеца, така както съм ви показал, мини календарчета да направим за всеки месец. До всеки месец оставим важни дати за нас. Там се записват бъдещи събития, като например рождени, празници, концерти на Галена или ваканции. Друга идея за страница в Bullet Journal ви е Bucket List, или с други думи, места, които искате да посетите, неща, които искате да постигнете, или например неща, които искате да си купите. Също така може да направите страница за филми и сериали, които искате да гледате, и книги, които искате да прочетете. Лично на мен тази страница ми е любима, защото обожавам сериали и филми, книги не толкова, но да. Така, тук реших заедно с вас да направя нещо като таймлапс, как подготвям месец август, обаче на български в нов планер, и да ви покажа как организирам и как тече самият процес на създаване на bullet journal, месечният лейаут и за всеки ден как се организират задачите, горе-долу аз как ги организирам. Тук в момента ме виждате как написах тайтъла, как нарисувах някакви декоративни елементи, като това цветенце в вазата, по-скоро някакъв плант, не цветенце, просто някакво растение. Както вече казах, ако не можете да рисувате, винаги може да използвате стикери за декорация, каквито и да са, не трябва да са някакви специални. Сега тук начертавам броя колко точки са. Начертавам линиите, за да отделят две колонки, едната за YouTube, едната за лични задачи. Както вече казах, аз използвам Muji тетрадка с точки, но вие може да използвате тетрадка с редове. Тук в България съм виждал в Orange на марката Moleskine и на Rodia да има такива тетрадки с точки. От лявата страна ме виждате как пиша всеки ден от 1 до 30, макар че не ми стигна за един ден място за 31, след което пиша дните, понеделник, вторник, сряда и така нататък. В момента разчертавам седмиците. Тези зелени линии, които виждате, са разчертания на седмиците. Така по-лесно се ориентирам за седмиците, кога какво почва. Тук малко обърках и написах от лявата страна нещата, които са от личните задачи, а от дясно на
щях да напиша YouTube задачите, защото в оригиналния ми план е така, тук просто ги размених. Не се притеснявайте, че ще сгрешите както аз направих, просто може да използвате коректор или въобще да откъснете страницата, ако сте с тетрадка на спирали. Тук вече ви показвам как се правя overview на целия месец, правя мини календар на целия месец, тук където написах август. Може върху всеки ден от този мини календар, в който имате да правите нещо, да минете отгоре с някакъв различен цвят, за да знаете, че този ден е по-специален и да имате на ум, че на този ден имате някаква задача, а може задачата да отразите на миналата страница, която ви показах, или тук в задачите, ако ви е по-лесно, които задачи трябва да свърша през месеца, примерно някакви часове за доктори, някой филм, който ще излезе на дадена дата или нещо важно, не знам, просто някакви задачи, които трябва да направите през месеца задължително, за да не ги забравите, ги записвайте там. Всичко можете да го адаптирате както на вас ви удобно, това е най-хубавата черта на bullet journaling-а, че може да правите всичко както ви харесва, може да лепите стикери, може да рисувате, може да бъркате, не е задължително нищо да бъде перфектно. Ако сте перфекционисти като мен, просто си вземете тетрадка с спирала и късайте на воля, докато не стане перфектно. Тук не късах, защото нямах особено много време да снимам видеото както искам и за това е така. Тук реших да сложа един цитат, бъди себе си, то не е толкова цитат, но както и да е, просто ми се стори сладко. Нарисувах един кактус, добавих му outline с химикал, т.е. чертах го, след което добавих кръгчета и звездички за декорация. Ето така може да си организирате деня или може да измислите ваш лейаут или ваше подреждане по вашия начин. Като вече казах, може да го направите по ваше желание, всичко, което поискате. Записвате задачите си, всеки ден може да има колкото задачи ви трябват. На мен ми трябват 4 или 5, не повече, защото нямам сега лятото какво толкова да правя. Иначе, когато бях на училище, може би ми трябваха малко повече, примерно 7-8 задачки на ден. За декорация може да използвате част песен, която ви е харесала или вдъхновила. Може да използвате рисунки, стикери, каквото си пожелаете. Може да лепите дори някакви дантели, каквото ви харесва. Това беше от моето клипче за днес. Надявам се да ви хареса идеята за как да си направим bullet journal, как да организираме домашните си, ваканциите си, всякакви неща, от които имаме нужда да организираме. Именно измислих тази идея, защото аз много се запалих по bullet journaling-а. Пиша доста често някакви неща, които имам да направя в моят bullet journal. Тук ще има няколко сторита около мен, където съм постнал bullet journal нещата ми. Това ще е от видеото, надявам се да не забравите да проверите каналите на останалите от Giga Club-а. Ще се радвам, ако дадете лайк на видеото ми, напишете коментар кое ви хареса най-много от видеото ми или кое от видеята в Giga Club-а ви е любимо. И ще се радвам супер много, ако се присъедините към семейството от вече 2000 човека. Много искам да ви благодаря сърдечно за това, че вече сме 2000. Много се радвам, че харесвате нещата, които правя и ще продължавам да ги правя заради вас. Имам доста нови идеи, които за в бъдеще надявам се да се организирам и да ги спретна и да направя хубави клипчета. Така че очаквайте неща от мен. Може би под поредицата Back to School отново ще е 3-4 клипчета, не повече. Скоро ще изкарам и останалите клипчета до края на септември, се надявам. Това е от мен. Peace!